И здравейте хора, днес съм в тази игра на Костенурките нинджа. И аз ще ви кажа нещо. И ви се извинявам. Минах едно ниво на тази игра. Но ето. Това е второто ниво сега. Бе, але. Бой. Але. О, ви добре. Абе. Айде, напред. Стейте съм на бум. О, пича. А не, те сме много. Да се ги пораз... Ай. Пича. Бързо. Бързо, докато съм става атака. То така и аз мога, да знаеш. Не само, че можеш така да правиш. Ето така и аз мога да го правя. Карам? Просто. Абе, ти сма... Но, що са ни гледа? Мани, сега съм убият тя. Не. Аз умра? Не. Ама да съм малко. Заучинч. Баранг. Но съм на под малко. Сега па и тия жълтури ще ми идва тук. Това ме уби. Не, убиха ми там. Тоест, не. Убиха Леонардо. Бе, гадни работите. Пускаме така да. Значи бе. Мани. Али тук. Тук трябва да си го пусна. Не, защо? Добре, ще да се... Ще зареда на бързо. Добре, супер съм. Оти! Добре. Как трябва да умират? Мотовътка. Айде. Удай. Томас гази. Нати, давай. Да.
Значи това и това и това и това. Давай, направо се разпия. Ай, упадих се. Работи. Ай. Абе, какви сте работите? Умре да работи. Това... Не. Беше много яко. Безкрайната пича е супер. Да пък това. Залепен за стената, супер. Мътъв. Ай, не. Давай да ме унищожите. Я там пуска за много, че ще бъде от теб. Носорога. No to sta carino. Tars. Sto piove. Марин. Много бързо загубих това. Ей! Победих. Тати. Бих. Ура, бихме. Ура. Са пък. Тия пък двамата сами идват тук да ми се правят на вас. Си ги размаша. Само тук се правят бум-бум. Можно дом. Точно тук. Ехо, знаеш ли, че Ехо прави 50% повече пяна, с която мине загорелите търи по-бързо и по-ефективно? Ехо, много пяна, чист резултат. Скъпа,